Здравейте, здравейте, с Ани и трафика. Всеки ден! Как сте, какво става, какво правите, фенове? Аз много съм на път. Карам тук, много е хубаво времето, супер топло, слънчево, 15 градуса е някъде. Супер слънчево, супер зареждащо време, телефона не може да оправи светлината. Не знам какво му става, според мен е от протектора, но тук имам 15 цвята на лицето и на тялото и на всичко. Направо много се изнервям. Нямам думи, сега за това няма да се напрягам. Иначе, вие как сте в това хубаво време? Есенно, вече стана малко есен тези дни, не само зима. Общо взето, трафика е добре. Добре се движим в сряда на обяд. Всичко се случва по правилата за момента. Имаше някаква катастрофа на Цариградско, има там задръстване, да знаете, така че положението е много задръстено и реших да се прибера в друго място от центъра, защото беше наистина някаква колона до Орлов мост, катастрофата беше след 4 километър. В смисъл, заобикаляйте тези места, тук имам някакво странно нещо се вижда на тази светлина, както и да е. И така, слушаме Радио 1, защото установих, че Радио 1 много успокоява моя мозък. Всичката друга музика, която слушам, останалата, която е техно, някакво супер тежко техно, чалга и дори и испански песни и така нататък, наистина стимулират явно нервната ми система твърде много и започвам да се изнервям. Слушайки Радио 1 тук от едно известно време, тези песни направо толкова много ме успокояват и не се натоварвам и съм много спокойна. Да, предпочетох да слушам повече тези песни. А и те си класика от едно време. Те са незабравими тия песни, според мен лично. Така че, да, и това е нещо ново. Общо взето мисля, че това е от днес. Слънцето пече, хората се усмихват, поне аз. Чувстват се добре, малко по-заредени. Много ме кефи, като се качат на някой друг джип, обаче хората и вече се помислят, че няма кой да ги пипне, разбирате ли? Няма кой да ги пипне. Те са на джип над всички и кара вече бързо с гума, двойна на моята гума. Голяма работа. Ето тук един бяга, направо много готин, невала. Наистина супер много са хора. Гледай как пресичат тя. Макете паса, мачо! Гледай ги тия деца! Ма ще умрете, бе, деца! Ужас! Моля ви, пресичайте и хубаво, защото и на пешеходни пътеки, и там, където не е на завой, защото не всеки вижда веднага и